Oh, come on! This laptop is really slow. О, хайде де! Този лаптоп е много бавен. I will take it to PC Point Computers. Ще го закарам в сервис PC Point Computers. Hello, what can I help you with? Здравейте, с какво мога да ви помогна? Hello? Can you pre-install my laptop? I can't work like that. Здравейте! Можете ли да преинсталирате моя лаптоп? Не мога да работя така! Of course we can. Just bring your laptop to our office at Парижка комуна 33 Street. Разбира се, че можем. Просто донесете лаптопа в нашия офис на улица Парижка комуна 33. Okay, but which city is that? Добре, но кой град е това? We are located in Varna, near the business hotel. Намираме се във Варна, близо до бизнес хотела. Thank you very much. I am on my way. Много ви благодаря. Идвам към вас.